Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Стан пита как би могъл един автомобил да се развие и да стане реално по-бърз с промяна на компонентите при сегашните условия на един преходен сезон, когато много отбори са насочили вниманието си към 2022 година. Как могат да променят колата си така, че да извлекат повече скорост от нея? Откъде ще дойде тази скорост? И в крайна сметка всичко е свързано и с издръжливостта, и с изобщо начина, по който се развиват автомобилите и невъзможността пък да се ползват по-високи режими в задвижващите системи, които също би трябвало да са еднакви през цялата година. Значи, Формула 1 е сфера, техника, в която всяко подобрение за всяко състезание носи части от секундата по-добра скорост или по-малко износване на гумите, което в дългата дистанция също носи по-добра скорост, или купища дребни елементи, които събрани заедно в крайна сметка дават един по-добър резултат. Аз лично съм питал, спомням си Пади Уол преди години в Бахрейн, колко в крайна сметка една кола става по-бърза от началото на сезона до края на сезона. Той ми казва някъде от порядка на 2 секунди. 2 секунди всъщност не са малко, много е трудно обаче да се оцени, защото ти не я тестваш, ако да речем на предсезонните тестове в Барселона с едно и също количество гориво и след края на сезона пак е тестваш на Барселона, нещо, което не се случва, пак със същото количество гориво, със същите гуми, горе-долу със същите температури и може би тя да измиш пистата, тъй като цяла година не е имало състезание, за да видиш точно тази разлика в развитието на автомобилите. Независимо от ограниченията в задвижващата система, независимо от ограниченията в развитието на аеродинамиката от новите промени и всички елементи, пак в крайна сметка има достатъчно свобода инженерите, най-вече наистина в областта на аеродинамиката, да променят колите така, писта за писта, че те да стават по-бързи. Сега, може би най-пресният случай е този с Мерцедес и техните последни промени, които направиха за Силвърстон. Те промениха няколко наглед не толкова съществени в общата конструкция на автомобила елементи. Промениха бачбордовете, промениха предната част на пода, като премахнаха вълнообразната структура, сложиха една малко по-плавна извивка и допълнителни успоредни на уста на автомобила елементи, които да насочват въздуха към пода и под него. Значи, идеята на всички тези елементи беше следната: да се подобри притискателната сила, която създава пода на автомобила. Значи, по принцип, под пода дифузиора идват около 65-60% от общата притискателна сила, която има един болид към пистата. Ако в крайна сметка ти чрез тези елементи успееш, Гари Андерсън беше го обяснил прекрасно, ти успееш да създадеш 30 кг по-голяма притискателна сила, примерно при 200 км в час движение. Значи тези 30 кг по-добра притискателна сила, това означава по-добра работа на гумите, по-стабилно поведение на автомобила от всяка една гледна точка, ти го създаваш с натиска, който си увеличил с тези наглед не толкова впечатляващи или големи елементи при движението на колата. Оформиш просто по-добре въздуха около корпуса и около пода. Ако ти трябва да създадеш същите 30 кг притискателна сила чрез промяната на задното крило, пак вдигаш ъгъла на атака на задното крило и пак създаваш 30 кг, да, в малко по-различна точка, но да речем, нуждае се от по-добра работа на задните гуми. Сега обаче, какъв е ефекта на челното съпротивление, спрямо челното съпротивление при едната и при другата промяна? Значи, при промяната в пода, това, което направи Мерцедес, примерно загубата на челно съпротивление е приблизително 3 кг. Да речем, ти трябва да преодоляваш някакъв въздух, как да си го представим, не знам, който тежи 3 кг. А когато промениш задното крило, трябва да преодоляваш 10 кг. Тоест имаш, защото челното съпротивление става много по-лошо, много повече сила ти трябва и от двигателя, и от начин на работа на колата, за да влизаш във въздуха. Тези 7 кг разлика всъщност означават приблизително 10 км в час
разлика в максималната скорост на правата. Затова Мерцедес вече със същия двигател, същата задвижваща система, която имат и в предходните състезания, но с тези настройки бяха най-бързите коли на правата. Защото в крайна сметка тези елементи им позволяваха да свалят задното крило. Да, риска е много голям за това да загубиш скорост в завоите, да речем, защото пак притискането ти отзад, да износиш задните гуми, да ги прегрееш. Един куп елементи са, които трябва да се напаснат. Но ето с една такава промяна ти ставаш по-бърз, а тази промяна ти е позволена от правилата. И сега факт е, че всички обаче ще правят много малки такива изменения до края на шампионата, защото ресурсите са за до година, когато колите ще бъдат съвсем, съвсем различни. Но дори в настоящото първенство, което е последно за една ера, в Формула 1 виждаме страхотен напредък. При Red Bull този напредък е още по-голям. Red Bull имаха три различни предни крила за състезанията в Баку, в Австрия, в Франция. В Силверстон реално използваха една версия от предходните надпревари. Три различни задни крила. Да, това са ресурси, това са пари, това е време, което тъй или иначе сега е лимитирано, знаете, от новите правила в Формула 1. И те обаче са решили в много по-голяма степен, според мен, да отделят време и ресурс, за да развият колата си за тази година, докато при Мерцедес твърдението поне на Тото Волф беше, че това е последната промяна, те повече нищо няма да правят. И вече пък със самите настройки на конкретната писта можеш да направиш колата още по-добра, защото там имаш много свобода, различната твърдост на окачването, височината на шасито зависи от това дали пистата е гладка или както е в Русия да речем, или е с бабуни. 1 милиметър разлика в крайна сметка може да даде десета на обиколка, по-ниско или по-високо шаси. И това са страшно много елементи, които се променят във формулата. Когато промениш, примерно, стабилизиращия третия амортисьор на предното окачване, последните 4-5 състезания Алонсо и Окон имаха различни амортисьори. И само оттам идваше една разлика в полза на Алонсо. Алонсо беше избрал този тип настройки на автомобила. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.